Пак ви казвам, неврофизиологията, чрез най-съвременни методи на изследване, така наречения функционален ядрено-магнитен резонанс, който може да регистрира какво се случва в мозъка и на мъжа и на жената, установява, че оргазма е феномен на мозъка. Откъде точно от периферията ще дойде стимула, няма никакво значение. От тук цялата тази митология сега за 101 вида оргазми, клиторен, вагинален, не знам какъв си, кой е нормален, кой не е нормален, G точка, точка на Графенбърг, нали, там всякакви такива спекулации. Има до голяма степен безсмислено създаване на излишна тревога. Оргазма е нещо, което се случва в мозъка на човека и то зависи преди всичко от това каква е моята нагласа, каква е връзката ми с партньора и какво се случва между нас като човешки същества. Тя какво може да се направи с вибратори, всякакъв друг зеленчук, който има по пазара в момента.